започна с необикновено зрителско обаждане. Павел Димитров трябва да се смотае, да не го дави на телевизията, че той е най-големият престъпник в България. Имаме друга тема за разговор в момента. Ти темата остави на нас. Ти чуваш ли какво ти казвам аз на тебе? Не бе, ти чуваш ли аз какво ти казвам на тебе? Имаме друга тема в момента. Искаш ли да говориш по другата тема? Или ще продължаваш да ни даваш акъл? Или ще продължаваш ти на нас да ни даваш акъл какво да правиме? Не, само ти ще казваш акъл. Аз ще казвам, да. Знаеш ли как се казва това предаване? Как се казваш ти, бе? Как се казваш? Как? Как се казва, аз ти казвам, че... Не, бе, кажи как се казваш ти, как се казва. Само така, първо ще си направиш предаване и тогава си определяш темата. Питам те, как се казваш ти? Няма ти кажа как се казва. Няма да казваш ти само. А, тука пише часът на Милен Цветков. Ясно ли ти е на тебе? Като пише? Не бе, ясно ли ти е, питам, ясно ли ти е на тебе какво пише там на екрана? Само ти виши кой беше. Ти можеш ли да четеш? Само ти виши кой беше. Ти можеш ли да четеш, те питам аз. Не бе, задавам... Ясно, зрителят иска работата на Милен Цветков. Еми тогава това ще се казва часът на... Няма да ти кажа как се казвам. Но Милен няма да се даде лесно, Василев. 100%. Можеш ли да четеш ти? Можеш ли да четеш? Мога, мога. Какво пише тук? Пише, че трябва да си вървиш. Не бе, какво пише тук? Ще прочетеш ли? Няма да чета. Айде, гледай си работа тогава. Хайде, всички си гледаме работата.